Какво става, човек? О, симпатяги. Аз съм Денис. Аз съм Филип. Аз съм аз. И днеска при нас е Бойдив. Бойдив.com. Да. Долу всички се абонират. Гледай да видим сайт нещо другото, сега го прави. Така, днеска ще играем на Бимбозот, обаче Хари Потър, човек. Да. И трябва да сме с завързани очи. Те ще ни дадат бомбоните и ние трябва да ги разпознаем. С какъв вкус. Да. С какъв може да са? Я някъде. Кажи ти. Ти. Не разбирам английски. Меница, развалено яйце, маршмело, някаква ябълка, повръщано, диня, сапун, Всичко на война. Сапун. пясък. Ще само гадни работи. Има и мръсотия. Мръсотия. Ай, сега ще го Така, отваряй. Ай, Ще пара отваряй. отваря. Ооо, мирисни. На червей мирише. Вайче би. На червей мирише. Добре. Добре, Кой е първи? ти. Добре, дай. Давай, дай навли. Добре, защо трябва да ми го дават? Вари, Това изкараш ги. Бе, Това много мокро е. е розово. Май нещо друго. Тя, пълна дъвката ми. Отвори ти каза. Аз вече знам това. Ай ще си я държа става. Или ми я върна. Аз ще държа. Ай държи. Давай. Кой е това, бе, на? Ай, трябва да познаеш. Давай. Ама той знае ли какво е? Да, знам какво е. Ама то ще е гадно нещо. Давай, давай. Обещавам ти, че няма да е. Давай. Ай. Давай. Трябва да кажа какво е. Да. Да. Бе, нещо гадно е майфа. Не е гадно. Малко сладнее. Да. Няма никакъв вкус това. То ти фрути даде. Не. Какво е? Това е банан. Има ли вкус? Да, това е банан, като ми го каза. Чита ли го? Това се дъвчи. Да се Трябва да се дъвчи. Чакай. Сдъвчи го, тогава ще го усетиш. Ама шо как ще да дъвчи? Ден, къде си ли ти? Ти. Добре. Къде е купа? Това да не е някакво гадно, Това е човек. Дай то път веднага да го дъвчи. Не го дъвче още. Що нищо да няма? Какво е това, бе? Това е черен пипер. Да. Да. Това ще обиждам. Де го яже, бе? Това е Ще дам проба. нещо много специално. Добре. Сега ще ми дадеш повръщането. Дай. Майче гъм за черен пипер. Директно. Какво това? Това е запалило, бе. Аре, бе. Това няма вкус. Дъвчи. Не казваш ли си? Не. Шапанна материя. Добре, какво е това, бе? Това няма никакъв вкус, бе. Опити се да познаеш кога ще кажа. Стреляй. На какъв чат? Зелено. Стреляй. Няма. Зелен. Това е лайм, сигурно. Напротив, това е Трева. пол. Човек, Дръж. Сега съм подготвил. по принцип, аз съм цял с политика малък нямаше вкус. Ало, Не, това е хубаво. Да, бе. Не видиш, не нищо. Директно. Бе, и чай да се. Бе, майко, какво е това, бе? Че горен вкус. Майко! Пясък ли, бе? Да, точно така. Държи го вкус на пясък. Тук е ли гадно? Че е гадно това. Без вода. Без вода. Сега ставам 30. А не, Ето тук купи. Ти пък. Ей, какво е това, бе? Майне, Това е много грозно такова. Пай, демо почне. Ей, това е гадно, бе. Това е трева. Какво е това? не. Каза, че е трева. Влаче е вкусно. Каза ли вече? Значи не е трева, това е череша. Откъде аз се сетиш какво, бе, брат, не знае. Още, няма да стане.
Защото май това като го гледам къпен цвета и... О, да! Боби, сега ти си изтеглиш малко рано. Няма си тегли нищо, ти ще му даваш. Не, той... Аз ще му изтегля. Да. Какво е да? Ой, всяка ти. Аре, че ви изобщо нищо не усещаш, виж аз една мога ти го какво е. Добре, то това ми пускат на мирния път. Това пак ли е Сопол? Не, това е наденица. Хубаво е. Че човек ти такива работи... Това го хапня, ако ми кажеш, че е наденица, не. Режеш го. Ако някой акаунт да му дава допката за лига. Чайте, 30 ако може. Какъв свят е това? Купчиката. Ай, стига бе, брат. Дъвчи директно. Това някакво е носило. Сигурно. Шибано да знаеш. Не вярвам. Мале! Директно. Нещо развалено да знаеш. Ама какво е? Трябва да познаеш. Майко! Аз трябва... Какво може да бъде, бе, брат? Нещо развалено, ама какво? Развалено яйце да не? Да. Не, това е лимон. Какво? Лимон? Как ще е лимон? Това не е лимон. Ти си се лимон. Ти изобщо не знаеш за какво става. Просто как му ти беше? Бобка държи. Купчиката държи. Чакай, къде е? Дай. Айде, атакувай. Това да не е трева, брат. Не. Това ще е хубаво. Добре. Барак, това пак ако ми е със същия вкус е да. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Някакъв плод е. Нали? Да. Лайм сме, няма ли го сега между другото? Не, няма да лайм. Значи не е лайм. Не. Шака, маршмело. Плод, брат, Толкова мирише, верно това е? Лимон. Не. Диня. Да. Това е диня. От лимон до дин има разлика. Държи. Чакай сега. Давай. Ръбичката и да е това. Ще има и чуролики. Чакай сега. Това трябва да е хубаво. Бай. Много вкусно. Кое е? Това е мясо на гумбе. Как ще го кумбе? Че... Чакай! Някаква слива да не. Кое е? Това е синя боровинка. Аз си знаех как. Аз на вас се сетих дето. О, си видиш езика. Си видиш езика. Да. Давай. Дайте нещо. Това трябва да е хубаво. Добре да ядеш. Така ли? Айде. Абе. Минало е покрай хубаво. Бе, малко сладния, че ли ще го видям. Пробай. Майко. Аз едно не съм изпилил до сега. Ма, това като тревица ми е. Чакай малко, чакай. То да не би по зъбите, ама. Това, ако не ми кажеш повече, го изям, брат. Изяш го, той е хубаво. Сега, ако ми кажеш лайно. Престиж. Брат, аз И пак някакъв мърсал мазен. Не, това беше нещо сладко. Това е зелена ябълка. Не, няма вкус на зелена ябълка. Ау! Бай, ако нещо... Заседно, бе. За сега. Оу! Помниш ли миналия път? Усети го. Или това мирише така пръста. Не. Може и пръста да е, брат. Нямаш право да пиеш. Ако пиеш, оставяме ние двама. Да. Не. Това повръща 100% със сигурно. Повръща... Не, дай ти. И пи ни оставяме ние двама. Оу! Това е образ. Какво на мене ми го даде? Бай! Това е импулсъл също е. Чакай. Мири си. Знаеш ли Пак си го ял. Мириш ли? Мири си. Купичка и бомбомба. Ети купчика, брато. Ти сам като мириш ще го изкараш. Това да не е... Няма кам. Има ли още повръщано? Има. Стига да не ми удариш. Той ти фрукт ли е това? Не, тути фрути. Машно. Не. Вой, аз дай си бе. Ти вече избра, това е бомбон. Какво бе? Бомбон. Аз ли е бомбон? Да. Какво? Че той е бомбон. То да няма да е... И какъв вкуса на бомбона, бе? Значи, брат, бомбони, бимбузот и ще му сложа вкус на бомбон. Айде, Боби. Аз ли се? Сега трябва. Добре. Добре, ще бе. Ей, това съм приготвил специално. Не, няма това. Брат. Не Ето Бобка.
Филип е много си гаден. Ще го И убиеш. това вече не е чу. Пич. Това ако е повръщано. Не е повръщано. Това е А повръщано. това Филип Не. ти го е дал, не съм чу дала. А, не го давай. Поне така пише. Какво пишеш? Че не. Дъвчи. Пък може съм бъркал. Дай си зъбките, нещо киселеточко. Майко, не е добре. Това повръщано. Да, определено това Как ще ще повръща. повръща, бе? Повръщано е. Това ще е нещо хубаво, брат. Няма да е Добре, да сега ще ви разберем. Добре, аре, ето ти купичка. Това ще е кучичка. Не. Ако имаше. Тук няма. Директно го дъвче, ама бърка. Давай. Йобо. Аз ги дъвча, ама един и същи вкусни. Аз зарян трябва. А. Или не? Не, Ма това ще не е е. поварня с зелена трева, човек. Това няма... Не е зелена трева. Чай малко, чай. Зелено. Това е ябълка. Не. Какво? Ми мърсотия. Ма зависи, мога да е хубавото, чай да Че то е супер якото това. О, Да. Минава покрай мръсотията, май. Хубаво. това не мога да познават, ако ще. А това сапун ли трябва да е? Ще ти кажа, тело бебе... Не бе, брат, сапун е. Дека се майси. Дай, бе. Всички ги изява. Да, наистина. На шампуан, Определено. на шампуан. Чакай дън. Това място на дъвка, бе, човек. Даже... Човек, това тути фрути ли е? Не, това Маш е ли? сос. То тук няма... Какъв сос, бе? Ако е това е сос, пак си го реже. Додън. Денка, избери сега. Изядах ги всичките две каси ревно. Да, наистина. Дай. Вари. Има ли още поварня? Има едно. Две. Да, видим. Пак е пясък да и паня. Не, тя. Това е супо. Това е супо. Да. Аз ядах един супо вече, да знаеш. Да. Хареса ли? Ти знаеш, че аз ядах пясък за супо. Бобка, избирай. И какъв вид има, чакай да го дам на камерата само. То не се вижда много. Аут фокуса. Майко, дано ти е гадно. Тути фрути. Не. Няма тути фрути в този комплект, пичове. Слагай. Ще го познавам. Маршмело. Не. Себе. Това е банан. Стига, бе. Това Какво банан. това? Не мога да банане това. Банан е. Фира. Съм ти казал, че не мога да дам банан. То клип ви стана 10 минути. На 20. Колко? Това като пасуве, брат. Дай му. Ай, Това е наденицата, това е наденицата. Да, не, това е една единица човек. Да. Не ми се струва на Ай. това. Бах му майката! от сърце го каза. И да, хора, това ще бъде за този бимбуза от Хари Потър Челендж. Искаме да благодарим на Бобката, че беше тук. Моля, абонирайте се за канала им, следете ги, подкрепите ги, защото всеки има нужда от това в началото. Ей, това е. Неговия също е долу в описанието. Момчета, чат, аз ще си ходя. Добре. И да, не забравяйте да харесате клипа, абонирайте се за нас и за Бобката. Да. И чао! Чест. Bang, blood.